Напред ръцете към мене, браво! Айде, продължай към другия Бацко. Виж погледа, погледа искам да видим, погледа напред. Намале, при мен искам да спреш, намале! Намале! Айде, пускай другото. Пускай другото, пускай! Не се бийте двамата. Ето ме пусна! Не се бутна! Не, преди малко ме пусна! Хайде, направи Рао, хубаво Рао! Браво, ама не кръстосвай тези скини, искам да ги кръстосваме, нали се разбрахме? Чакай, какво е тази балетна стойка, която като тръгнем тялото напред и няма да мърдаш тия крака, нали? Хайде, отвори кръст. Други няма, бе. Хайде! Хайде, отвори, браво, много добре, браво, ама не събирай върху. Лягай здраво! Айде да направи хубаво Рао, браво! Направи Рао, отвори кръчетата отвори. Не събирай коленете не ги събираме. Спри сега. Нали се разбрахме, коленете не ги събираме. Ето, все едно правим спагат. Нали? Не събираме тези колене, ето това ти е проблема, нали? Защо? Айде, два пъти го направиш хубаво, това го направиш лошо. Хайде сега, искам хубаво да направиш обаче. Браво, спокойно, айде сега, отваряме. Отваряй! Айде сега, чакай. Дръж сега напред, дръж. Къде ти е ската, бе? Къде ти си да ската? Не отивайте към... Чакай. Айде сега към бати скина. Стоп, тръгвай. То влизи. Айде, спускаме те. Давай, навърти така тялото! Направи Рао! Браво! Върховете събери, браво, много добре. Айде, сега искаме да събираме връхчетата, нали? Чакай, баткото да е готов. Айде, как правим Рао? Събираме връхчетата и отваряме петичките, нали? Ще направим покривче на къщичка. Хайде, тръгваме, браво, много добре. Хайде, ти си добър. Какво станахте? Шапката ви виновна, я да оправим шапката. Отивайте към влака. Топло ти е. Хайде, готов. Тръгвай, ръцете напред си, Рао. Браво, много добре. Ръцете напред.